The year 1989. Rap music was in its daisy age, spoken in its native tongue. But for a brief moment, in a rapidly expanding culture, hip-hop would birth two of her most skillful sons. Срето качество вокал влизам на втора писта. Среден пръст топ 20 в рап листа. Отим завеса с този саунд в главата. Що не питаш как е без масури, как е в плата свяща. Щом съм стигнал до тука, няма връщане назад. Време е вече на пълна газ срещу целия свят. Мразиш ме, защото си богат. Да го духа табака с парата, в чума рапър станал. Да го духа този рапър, дето Господ за хуя хванал. Пак на второ място ме слагаш, слагам ти в устата. Сам ще си тръпна бамбуката, пака в гроба с парата. Седях си там, на пейката седях си сам. Път изход няма, братле, няма се там. Няма да се спра, не, имам хора с мен. Отдавна го чакам, отдавна чакам този ден. Красива съм отива, синьора в бяло за теб паля. Защото не съм бил номер едно, сам си дърпам втора. Во за мен, хопане масури, нямаме бека. На пълна газа в този трак и няма връщане назад. Вали да е край, фамилията не си видял. Едва ли си чувал за мен, аз съм оттам, дето не вървиш. Едни творят, други правят и просто спиш. Знаеш ли какво е звук, знаеш ли какво е саунд? Защото аз от други чух, че си го давал underground. Искал да стане рапър, пробвал и станал газар. Накъде си тръгнал с тези рими като бит пазар? Надолу падаш, а си мислиш, че летиш. Два такта назад, споменах, че не вървиш. Само MC до MC сте се събрали. Underground се продава и не продавам вокали. Накъде отиваш, кажи ми накъде? Без пара съм сам, имам френдс, нямам врагове.